Уникалната дизайнерска вана с не по-малко уникална облицовка е напълно готова. Себестойността й е само $50. Такава вана може да бъде облицована, например, като естествен мрамор, а може да изглежда и като изкуствен камък. Полетът на фантазията при евтината облицовка на такива вани практически не е ограничен. Смятам, че изработката на такава вана е по силите на всеки желаещ, тъй като не се изискват специални умения. Тяхното гаражно производство може дори да се превърне в свръхпечеливш малък бизнес. С много висока рентабилност, като се получи печалба от 1000. Не мина и без големи и малки грешки. И като цяло, краят на проекта ще бъде неочакван за мнозина. Затова, ако изгледате това видео до край, мисля, че със сигурност няма да съжалявате. Няма да повторите грешките, които е по-добре да не повтаряте, и ще можете да избегнете безсмислени разходи и излишен труд, спестявайки още повече. Зрителите на канала Песни на Яша Косяка първи ще научат тази важна информация. Тези, които все още не знаят за този проект, ще въведа бързо в темата. А на тези, които знаят, ще напомня много накратко ключовите моменти. Затова всичко по реда си. Здравейте на всички! Взех съвсем малко фибран. Фибранът е вид стиропор. Направих листовете грапави от двете страни. Към 2 листа от едната страна временно залепих стъклофибърна мрежа за мазилка. С залепената мрежа крехките листове могат да се огъват. Слепих 2 листа по дължина и отбелязах желаната ширина на дъното на валата. Подрязах долните ръбове на извитите листове, за да осигуря наклона им. Залепих извитите листове към листовете на дъното. Монтирах временни подпори от летва. Напаснах по размер и залепих листовете на десния и левия борд. Използвах изрезките от извитите листове. С прост метод отбелязах горната линия на бордовете. Подрязах бордовете по височина. Много бързо се получи лека конструкция, с чиято форма останах доволен. За да придам леко закръгляне на десния и левия борд, временно залепих 4 хоризонтални летви с лепилна пяна. За да придам наклон на дъното за оттичане на водата, поставих временни вертикални летви. Наклонът стана точно както трябва. Обърнах бъдещата вана. Разбърках смес за хидроизолация. Хидроизолацията нанасях само по фугите, тъй като самият този вид пенопласт, който се нарича екструдиран пенополистирол, не попива вода и съответно не я пропуска. А полиуретановата строителна лепилна пяна може да пропуска вода. Подготвям шаблони от мазилкова стъкломрежа. Нанесох армировачен слой, използвайки готова смес за топлоизолация и стъкломрежа. След като разтворът стегна, здравината на изделието се увеличи, но бордовете все още не са достатъчно здрави. Нанесох хидроизолация от вътрешната страна. Отново подготвих шаблони от стъкломрежа. Извърших армиране отвътре. Дебелината на армиращия слой е само няколко милиметра, затова сместа беше необходима в много малко количество. Коригирах формата на единия от бордовете. С помощта на временна дъска, поставена докато слоят беше още пресен, когато сместа стегна, обърнах ваната и започнах да дооформям повърхността с циментова шпакловка. След като шпакловката изсъхна отвън, нанесох готово финишно покритие, състоящо се от смес от цветни пясъци, разбъркани в акрилова основа. Много бързо се получи ето такава красота. Настъпва моментът на истината. Наливам вода. Корпусът на тази вана ми излезе само $30. Това са само 2500 руски рубли или само 90 наши белоруски рубли. За довършителните работи реших да се постарая да не похарча повече от 20 зелени. На дъното на моята вана са концентрирани повечето шевове. Изчаквам няколко часа. Не открих течове. Затова, за да не хабя излишно много вода и да не се мъча с изчерпването й, тъй като все още няма отточен канал, първия тест го сметнах за преминат. Отдолу не забелязах течове, затова не би трябвало да протече и по-нагоре. Грундирам ваната отвътре. Изчаквам грунда да изсъхне и започвам да изравнявам повърхността с циментова шпакловка. Именно циментова, а не гипсова или акрилова, които много се страхуват от последващо намокряне и от водата моментално се развалят. Оставям линк към много подробно видео за всички етапи по създаването на дизайнерския корпус на тази вана под това видео. Ако все още не сте го гледали и искате да научите всички подробности, може да го изгледате. Разбира се, първо изгледайте това видео, защото смятам, че тук информацията е по-важна. Нанасям първия слой шпакловка.
Във видеото за корпуса на тази вана се обърнах за съвети относно вътрешната облицовка към зрителите на канала Песни Яши Косяка. В коментарите под онова видео загрижената световна общност предложи много съвети и решения. След като първият слой стегне, нанасям втори слой шпакловка. Гладкостта на повърхността придавам с широки шпакли. Грундирам стегналата повърхност. С третия слой поправям само останалите дефекти. Най-много решение предложи абонатът Кирил от Москва, който отдавна стана не само приятел на канала, но и мой приятел. С циментова шпакловка се оказа дори по-удобно да се работи, отколкото с гипсовите и акриловите. Човек се учи, докато е жив. Та така, приятелят Кирил буквално ме засипа със съвети. Първата идея беше да залея ваната с акрил, който се използва за реставрация на стари вани. Вторият вариант беше да залея ваната отвътре с дебел армиран бетон. Вариант с заливка с епоксидна смес. Полагане на естествени камъчета върху епоксидната смес. Покриване с емайл на няколко слоя. С винилово фолио с дървесен ефект. С ПВЦ фолио за басейни. Полагане на мозайка и фугиране с епоксидна фугираща смес. Да намеря малко емайл от завод Селмаши, като същевременно покажа колко качествена боя използват за боядисване на нашите беларуски комбайни. Облицовайте ваната с тънък дървен фурнир под лак. Покрийте с линолеум. Използвайте микроцимент за довършителни работи. Декорирайте с речни ракушки. Изпечатайте мозайка на 3D принтер и облицовайте ваната с нея. Докато вътрешната част съхне, обръщам ваната настрани. Смятам, че почти всички варианти, предложени както от Кирил, така и от другите загрижени зрители, по принцип са жизнеспособни. Но повечето или са скъпи, или много трудоемки, или значително ще утежнят изделието, или всичко това заедно. В началото се опитвам да изравня шпакловката с шпакла, след това с ренде с абразивна мрежа. Не искам да ставам майстор дърводелец или художник на мозайки. Достатъчно ми е да съм дизайнер. В предишното видео за корпуса на ваната с купена смес на основата на цветни пясъци покрих само едната страна. Този довършителен материал при нас се продава само в големи опаковки. С него облицовах нашата плъзгаща се портална врата от пеноплекс. Остана малко излишно, но ако го купувате специално за ваната, ще стигне за 10 вани. Или ще остане много излишно. А излишният материал също не е нужен на никого. Отвън втората страна на ваната реших да оформя с мраморен ефект. Изцапаното парче гипсокартон нагледно показа, че в мраморния процес е желателно да се потопиш по-дълбоко. Това все пак е експеримент, по време на който е добре да се изпробват различни варианти. И намерих видеа на някакви просто невероятни майстори, родом някъде от изтока. Опитвам се да изуча и разбера на пръв поглед съвсем лесни техники. С мрамора от шпакловка не съм оригинален. Моите колеги, блогъри и DIY майстори вече са използвали този ефтин, но ефектен начин за декорация в своите проекти. Възможно е да съм оригинален само в това, че първи в света възнамерявам да нанеса това покритие върху самоделна вана, която е 90% от пеноплекс. А да бъда първи в света ми харесва. Складо намерих стар шпакла с нужната ширина и започнах да упражнявам движенията, които видях в полезни видеа на източни майстори. Този стар шпакла, заедно с други шпакли и още някои инструменти, беше оставен от наетите за ремонта на нашата зала работници, които след като работиха ден и половина и получиха аванс, сякаш просто се телепортираха някъде, оставяйки дори гумените си чехли. Личи си, че този шпакл е изравнил, а може би е развалил много стотици квадратни метра повърхност. В него явно се крие невидима работна сила, която трябва да ми помогне. На това много разчитах. Ами ако онези майстори наистина са били отвлечени от извънземни? В нашето постсъветско пространство сме толкова свикнали строителите да изчезват след аванс, че при реална заплаха към тях може и да не проявим нужната бдителност. Без дори да се опитаме да ги спасим от плен на извънземни врагове. Защото сме убедени, че всичко е по вина на зеления змей. В първия си самоделен мрамор реших да използвам само черен пигмент, ограничавайки се само с нюанси на сивото. Първо реших да направя линия за проверка и коригиране на ориентацията. Разбира се, ориентацията в пространството. По тази линия ще се опитам да следвам с шпаклата. Всички знаят, те много творчески хора често и много пият. И май
Разбрах защо. На човек, който пие, му е много по-лесно да създава такива естествени линии, отколкото на този, който не пие. Само трезвите ги влече всичко равно и право. Аз не пия много често, затова и линията ми се получи така, посредствено. Първата известна в историята вана от керамика. Намерена е в Индия. Тя е на 5,5 хиляди години. Значи, братята индийци са обичали не само Камасутра. По време на разкопки в Помпей е намерена вана от бронз. Тази вана от ВПС по форма не се различава много от своите прародители. Голямо разпространение ваните получават в Рим. Египетската царица Клеопатра много обичала да прави водни процедури. Не само във вода, но и в мляко и билкови отвари. В Европа през средновековието къпането се е считало за грях. Хората са се къпели изключително рядко. Това е довело до ужасни епидемии. Чувал съм, че и в наши дни там ситуацията не се е подобрила много. В Османската империя са обичали ваните и често се ги правили от мрамор. В Древна Гърция са се къпели седнали. Освен това, за жените я пълнили с гореща вода, а за мъжете с студена. Възможно е по този начин да са се опитвали да ограничат раждаемостта. В Русия масовото използване на вани започва през 15 век. Първоначално са ги правили от дърво, а през 17 век, поради недостиг на дървен материал, ги заменят с стоманени. По времето на Петър Велики се появяват чугунените вани. Те стрували много скъпо и били достъпни за малцина. Ваната става достъпна едва след век. На практика съвсем наскоро. Затова с въодушевление размишлявах, че се занимавам с много благородно дело. Опитвах се да направя дизайнерска вана, имитираща мрамор, достъпна за всички. Отгоре всичко покривам с тънък слой бяла шпакловка. Кой знае, а може би след век ще се носи славата, че Яша Косак-Косяк, строителят от Великата Беларус, е показал на целия свят как да направи дизайнерска вана само за 50 американски долара. Затова и обичам физическия труд. Какви ли не мисли не ми минават през главата. Остана забъркана шпакловка. Затова, за да не отиде на празно, продължавам да тренирам. Фишката на циментовата шпакловка е, че тя се обработва лесно през първите 3 дни след нанасянето. След това такава шпакловка много се втвърдява и става като камък, като бетон. А здравината на бетона е точно това, от което имаме нужда. И това изобщо не е реклама на циментовата шпакловка. Първо минах по цялата вътрешна повърхност с абразивна мрежа. Резултатът не закъсня. След това преминах на шкурка 180. Точно такава шкурка ме помолиха да купя изчезналите работници. Ако ще повтаряте моя опит, използвайте защитни ръкавици. При контакт с довършителни материали кожата може да се раздразни. Работата по изравняването е много удовлетворяваща, защото резултатът се вижда веднага. Тази зима в нашите обикновено не много студени беларуски краища беше много сурова. Много старото куче трябва често да се пуска в гаража да се стопли. И дори животното явно не е безразлично към моето творение. Изглежда, дори кучето разбира, че това е някакво чудо. Само преди няколко дни стопанинът донесе в гаража 6 листа стиропор, 2 съвсем малки чувала и 1 руло мрежа. Без особено усилие, с удоволствие, малко поработих. И ето, появи се монументално изделие, около което не е грях и хорова се изиграе. Защото технологията е една обаче. Настъпва време, когато един ще се труди с пот на челото, опитвайки се да изкара пари за престижни вани от архитектурен бетон, за които безсрамните дизайнери не се свенят да иска по 5000 долара. Или да спестява за модерни вани от изкуствен камък, чието цени са многократно завишени. А други ще гледат канала Песните на Яша Косяк. Ще вземат 50 долара, ще си прекарат приятно. И много скоро ще имат вана, на която дори олигарсите ще завиждат. Така че кажете, защо да работите за дизайнери, когато можете да работите за себе си? При моя мраморен ефект изглежда фактически се получи смесване на няколко технологии, видени в YouTube. Аз, например, не разбрах как майсторите успяват толкова дълго да волят шпаквата с една порция шпакловка. При мен такива мъски се получаваха само по 40 см, а в идеалния случай би било с едно движение да се размаже маската по целия борд. Заради това съединенията между мъските остават видими.
Отгоре цялата повърхност е загладена с бяла шпакловка. Затова, работейки с шкурка, аз като че ли изкарвам текстурата. Тук много лесно може да се прекали и да се изтрие текстурата на мрамора. Накратко, тук процесът е малко по-детайлен, отколкото декорирането като тухо или естествен камък, които съм нанасил на предишните си изделия от стиропор. В коментарите имаше немалко съмнение и критика. Така разбирам, че идват от хора, които не вярват в здравината на композита на основата на ЕППС. Не спирам да повтарям, че това е именно композит, в който освен това работи и ефектът на сандвич панел. И това, че в състава на тази вана 90% ЕППС, който може да се каже, че е стиропор, изобщо не означава, че ваната е по-здравина, като направена от стиропор. Още от първия опит, облицовката като мрамор ми се получи такава. Не ме съдете строго. Разбира се, мога да се оправдая с днешното си положение на интуитивен дизайнер. Като кажа, например, аз съм художник, така виждам мрамора, но е ясно, че до съвършенството има още доста. И има върху какво да се работи. Но си помислих, че това са просто шарки. Те нямат никаква функция, освен декоративна. Ако просто ги подредя по-правилно, ще радват окото повече. При това себестойността няма да се промени. А тъй като основната тема е ефтина дизайнерска вана, реших да спра до тук. През това време така напраших гаража до работилницата, в която наскоро се появи прецизен инструмент. 3D принтер, че за втория опит с мрамора ще съм готов само на открито, когато се стопли. Но ако потренирате малко, всичко наистина не е трудно. Отново използвам грунт. И ако правите такава вана, например в апартамент по време на ремонт, това е точно както трябва. Защото един прашен процес не пречи на друг прашен процес. А в гаража трябваше да се занимавам с почистване. Още повече, че кучето реагира на цялата тази бъркотия с безмълвен укор. Един от невярващите написа, че съм направил не вана, а макет. Друг обеща да повярва, ако такава напълнена с вода вана издържи едно денонощие. Третият е убеден, че когато седна на борда, ваната ще се разпадне. Много скоро ще настъпи моментът на истината. Изчакайте малко. Купих най-евтиния сифон за вани. Избрах коронково свредло с нужния диаметър. Оказа се точно това, с което се натъкнах на самонарезен винт, докато правех многоетажната къщичка за птици. Затова изобщо не ми беше жал да пробия ваната с него. Като се захващаме да направим такава валя, не рискуваме с нищо. Себестойността е нищожна. Направихме я, пипнахме, завъртяхме и ако не ни хареса, за градината със сигурност ще свърши работа. Нямате градина? Винаги може да я подарите на някой, който има. Подаръкът определено ще бъде оценен. И на ваната й трябва основа. За основа реших да използвам остатъци от експандиран полистирен, останали от предишни проекти. Дъното на ваната стана вдлъбнато, за да се осигури добро оттичане на водата. А основата трябва да бъде възможно най-плоска. Отдолу е необходимо пространство за сифона. Затова не може без основа. С първия слой изрезки от фибран повтарям формата на дъното. Реших да премина към равна повърхност чрез промяна на слоя лепилна пяна. Тук допускам грешка, като не навлажних предварително повърхността. Лепилото обича влагата. И с количеството пяна прекалих. Основата за такава вана без проблем може да се направи от дърво и желязо. Но този вариант е може би най-евтиният и най-лесният. В къщата вече има валя, а тази планирам да я сложа на открито. Като допълнение към нашия пеноплекс лент. А дървото навън е капризен и непрогресивен материал. Втората част вече предварително я навлажнявам и нанасям по-малко пяна. Втората част започна да стяга значително по-бързо от първата. Пяната във втората част на основата напълно се полимеризира, а при първата се втвърди само по краищата. ЕППС не пропуска водни пари. И без достъп на влага пяната може да се втвърдява много дълго. Затова отлепих и залепих отново първата част вече с навлажняване. Точното оформяне на основата вече го правя с триом. Затова с промяната на слоя пяна в принцип можеше и да не се занимавам толкова. Да залепя ЕППС както и да е и после наведнъж всичко да изравня с триом. Щях да спестя оклепилна пяна, но винаги се опитвам да намеря най-простото решение, което може и да не се окаже такова. Финални щрихи на скулптура по ЕППС.
Всичко е здраво и надежно. Сега е като в аптека. Или почти. Вече разбрах, че ако ваната не се разпадне при изпитанията, със сигурност ще се вместя в $50. А това може дори да се превърне в свръхпечеливш бизнес в гаража. Трябва само малко да се повиши качеството на изработката. А това е въпрос на старание. И такива вани, според мен, спокойно могат да се продават за $500. Тоест, за 40 000 руски рубли или за 1500 наши беларуски рубли. А това е значително по-евтино от всяка дизайнерска вана. Освен това, рентабилността ще бъде доста сериозна. Цели 1000%. Как ти се струва това, Илон Мъск? В началото 10 такива вани на месец спокойно ще мога да направя дори аз. А после идва разширяването на бизнеса. Жена, синове, дъщеря. Подарявам тази идея на малкия бизнес. Днес съм добър. Нататък всичко е по обичайната програма. От всички обмислени варианти за вътрешна облицовка, най-много ми допада вариантът с изливане на ванната с акрил, който се използва за реставрация на стари вани. Но когато видях колко струва в интернет, веднага разбрах, че с облицовката изобщо няма да се вместя в $20. Определено няма да се вмести. И тогава ми попадна бояв спрей за вани и керамика. Дори не знаех, че съществува такова нещо. Многократно по-евтино от акрила. В най-близкия голям строителен магазин точно имаше. Отидох, купих 2 спрея. Залепих портата с полиетилен. Почиствам повърхността от прах. Подсмотрях. Взех от жена ми средство за сваляне на лак. Обезмаслявам повърхността. Когато започнах да боядисвам, усетих много позната миризма на боя. Боя, която много често се използваше преди акриловите времена. Като прочетох състава на флакона, се оказа, че това е обикновена алкидна боя. Дори не предполагах, че при боядисване с малки флакони може да се постигне такава концентрация на изпарение във въздуха. За щастие, под ръка имах стар респиратор. Затова флаконите така и не проговориха с мен. В един стандартен флакон има 520 мл боя, заедно с газа, който осигурява нейното разпръскване. Реално във флакона има само 300-350 грама боя. За цената на един флакон може да се купи кутия хубава алкидна боя с тегло от 1 до 2 кг, в зависимост от производителя. Ако знаех по-рано, щях веднага да си купя обикновена кутия алкидна боя и да спестя още повече. Като боядисаме ваната в няколко надежни алкидни слоя, получаваме още един слой хидроизолация. Първият, напомням, осигурява напълно непропусклива за вода повърхност. Отвън покривам ваната с обикновен акрилов лак за камък, тухли и бетон. Добре изпитан всесезонен вариант. Не се занимавам много с довършването на основата. Нямам търпение да премина към изпитанията. А има и алкиден лак. Ако знаех по-рано, че тези лакове и бои стават за вани, щях и вътрешната повърхност да украся като мрамор, без да се старая прекалено много с довършването й. Следите от неидеалната работа на каменоделците биха добавили още повече достоверност. Един от огромните плюсове на такава вана е, че може да се обръща дори от един човек. Преливник още не съм направил, защото все още не знам коя страна ще бъде лицева. Начетох се на толкова коментари, че се оплаших да я пробвам в гаража. Ето защо ме изплашихте така. Сега ще трябва да съм тук, на студа. В една готина дизайнерска вана може да се спести от фурнитурата. Синята тапа напомня нещо ретро. Все пак, вече съм дизайнер и така виждам стила. Забравих как се изчислява обемът на съдове с такава форма. Затова нека да сметнем заедно с една кофа за селитра. Първото ведро. Второто ведро. Наливам топла вода. Третото ведро. Четвъртото. Петото. Шестото. Седмото. Осемото. Деветото. Десетото. 11-то. 12-то. 13-то. 14-то. 15-то. 16-то. 17-то. 18-то. Умръзна ми да нося. Кранът навън е затворен за зимата. 19-то. 20-то. 21-то. 22-то. Ако беше лято, със сигурност щях да се изкъпя. Но ме налегна на стинка, съжалете ме. 23-то.
Общо 250 литра. А това е обемът на една много голяма купешка вана. И изглежда, че ще се събере още толкова. Явно съм прекалил с обема. Но това все пак е дизайнерска вана за псевдобогати. А такива вани не трябва да са малки. Затова пълното изпитание с 500 литра ще направя, когато се стопли. Извинявайте. И вероятно ще го пусна като отделно, може би кратко видео. Подобни съм правил за нашия мини басейн тип купел от EPPS, който е готова да посрещне четвъртия сезон. Стъмни се, а водата все още е топла. А в дизайнерската вана от бетон или изкуствен камък, водата отдавна щеше да започне да замръзва. Затова, за да не пропуснете най-подробните изпитания на тази вана след реална експлоатация с всички изводи и забележки, дайте един голям палец нагоре. Абонирайте се за канала Песни на Яша Косяка. Абонирайте се за Rutube, групата във Веке, TikTok и Дзен. Всички връзки са под видеото. Натиснете и камбанката, така ще бъдете информирани. Нека мирът да царува по целия свят. Благодаря. В началото на видеото обещах да разкажа за големия и малкия гаф. Големият гаф съм аз. А малкият е, че е препоръчително сифонът леко да се вкопае в повърхността на дъното. Няколко капки вода не се изливат до край. И за неочаквания край на проекта. За тези, които не вярваха в него, той наистина е неочакван.